Добър ден! Първо ще започнем с точка А26. Тъй като обещах в парламента да я минем в рамките на един час. Така, точка 26. Проект на решение за промени в списъка на републиканските пътища, за които се събира такса за ползване на пътната инфраструктура, винетна такса. Вадим от обхвата София и Варна, а за другите населени места, където биха възникнали или има проблеми за 200-500 км, с общините сме в диалог, да си пуснат исканията и тогава ще ги решим и тях. Така че, както пък ангажимент към парламента, 26-та точка я мине. Следващата, която да се възползваме от медиите, е Б5. Точка Б5 е проект на постановление за одобряване на допълнителни разходи по резерва по член 1, алинея 2, раздел 2, точка 5.1 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2020 година за непредвидени и или неотложни разходи за предотвратяване, овладяване и преодоляване на последиците от бедствия по бюджета на Министерството на земеделието, храните и горите. Както сега е суша, нали знаете, аномалиите в природата след големи суши, след това дойдат големи наводнения и градушки. Така че, Деси Танева. Уважаеми господин премиер и колеги, с проекта за постановление се предвижда осигуряването на 10,4 милиона лева за противоградови ракети, които биха обезпечили целия сезон за настоящата 2020 година. Използвам случая също така да кажа, че Изпълнителна агенция за борба с градушките на практика настоящата година завършва и можем да обявим, че имаме национална противоградова защита изградена, за които 21 милион декара са по ракетен способ, а 40 000 квадратни километра по самолетен способ, като в момента върви административна процедура за въвеждане в експлоатация на радара в Шумен, с който този процес ще бъде завършен. Разбира се, остава да довършим темата с земеделските стопани по отношение на съфинансирането на оперирането на тази система. По отношение на земеделските стопани, тук присъства председателя на Националната асоциация на тютюнопроизводителите, кмета на община Сатовча, тютюнопроизводителен район. Вчера преведохме близо 2 месеца по-рано от обичайното, близо 76 милиона лева на 40 500 земеделски стопани. Предвид топлото време, това ще им позволи да започнат в срок мероприятията по засаждането за новата реколта. Заповядайте. Ето микрофона пред вас. Добре ли е това, което сме направили? Уважаеми господин премиер, уважаеми министри, лично за мен вече е дежавю, поредна година на нас ни се налага, и го казвам в положителен аспект, да благодарим за поредният транш, за поредна година, десета поредна, за това, което прави правителството, за да могат тютюнопроизводителите да бъдат равнопоставени на останалите сектори. И ще повторя думите на министър Танева. Тази година, наистина, с 2 месеца по-рано в сравнение с предходни години, 76 милиона лева вече са по сметките на 42 хиляди близо тютюнопроизводители. Това са средства, които ще им дадат един рязък старт за стопанската 2020 година. Много пъти сме го казвали, аз държа да го подчертая. Тютюнопроизводството за България се развива в много специфични за страната региони, характерни с плитки почви, нископродуктивни почви, наклонени терени, бих казал в полупланинските райони на страната. И за много от тютюнопроизводителите този сектор се явява не като бизнес, а като начин на живот и поминък за самите тях. Поздравления за стройната организация
и на Министерството на земеделието в лицето на госпожа Танева и на Държавен фонд земеделие, ръководена от господин Грудев, за това, че секторът още веднъж получава вниманието на правителството. Надяваме се в следващият програмен период, след 2020 година, сектора да има достойното си място наравно с останалите сектори, за което работи нашето аграрно министерство. Имам в предвид чрез преходна разпоредба да бъде удължен още веднъж начинът, принципът на функциониране на ОСП на Европейския съюз, респективно на сектор тютюн в България. Надявам се до 2027 година, това е края на следващия програмен период, за който работим в момента, да създаде нормални условия за живот, за работа, тези тютюнопроизводители, които са останали на картата на Република България, да останат, да работят и да живеят в България. Благодаря. Огромната част от тютюнопроизводителите са български мюсюлмани в крайни и трудно достъпни и всеки, който места и всеки, който се е здрависал с тях, аз с хиляди съм се здрависал, ще видите мазолите по ръцете на тези хора. Затова мисля, че по-рано, на време, за да могат спокойно да си работят. Добре, сте го направили. Ако мога да кажа, господин премиер, две думи. Да? Като представител на... Ти си известен до Сатовче, тук не толкова. Все пак съм председател на най-многобройната група дребнолистни тютюнопроизводители. Искам да изкажа сериозна благодарност към премиера, министър Танева, която така е сериозно ангажирана към отрасъла. Никога не имитира отношението, което има към всички групи хора. Господин премиера, както спомена, никога не дели хората на мюсюлмани и други. Така че сме изключително доволни, благодарни, че на време. Много съмнение имаше дали ще има плащане и дали ще бъде навременна тази разпоредба, но все пак се видя, че е 2 месеца преди други години, когато е било плащането. Благодаря много, благодаря на ангажимента към цялото правителство за това да пледира пред Европейския съюз да продължи действието на преходната национална помощ, която е изключително важна за тази група хора. Надявам се на разбиране и от тях. Ние работим с, разбира се, нашите представители в Европейския парламент, сериозно ангажирана госпожа Атиджи Алиева Вели, както и другите представители. Благодаря още един път. Надявам се ангажимента да продължи така, както сте били отворени винаги към всички групи хора в България. Благодаря. Личи си, че и ти си политик. Значи, сега днеска е добре, ама и за бъдеще да продължи. Давай. И да допълня още нещо, господин премиер, благодаря, че за втори път ми давате думата. На фона на това, което се случва в нашия сектор, ние сме горди, че имаме възможност чрез тази подкрепа секторът да продължи да произвежда суровина, която служи в крайна сметка за производство на тютюневите изделия, които са акцизно обложени и ви заедно с вас, ние сме участвали в няколко инициативи. Имам в предвид борбата с контрабандата на нарязан тютюн, имитация на тютюневи изделия. Чрез усилията на агенциите... За ужас на нашите противници и критикари, контрабандата е спаднала, сега ще я отчитат, но вече знам резултатите, до 3,1. Точно така, за което ние... Изказваме нашите адмирации към агенциите, които правят така, че събираемостта да се повишава в хазната от акцизи, налози върху тютюневите изделия. Това всъщност е една от гордостите на тютюнопроизводителите от България, че заедно с правителството, с всички сегменти от сектора, правиме така, че да се работи на светло и само данните, те са красноречиви. Когато те говорят, ние може и да замълчим, но аз ще спомена само няколко цифри. Само за периода януари-ноември 2019 година в хазната са събрани от налози върху тютюневи изделия над 2 милиарда и 500 милиона лева. Така че пожелавам в този дух да се развиват нещата с такива резултати, за да може всички сегменти от сектора, включително и тютюнопроизводителите, освен че да работят на светло, да има средства, които да се връщат към сектора, да бъде жив. Благодаря. Благодаря и аз. Следващата точка
6-та, Б6, е проект на постановление за одобряване на допълнителни разходни трансфери за 2020 година. Горанов. Господин премиер, аз предлагам точки Б6, Б7 и Б8 да се разглеждат в общ контекст, тъй като водещата инициатива и източник за осигуряване на тези средства е решението, което по инициатива на министър Желязков предлагаме днес да вземем. Доклад от страна на министъра на транспорта за прекратяване на преговорите за доставка на въздухоплавателно средство за целите на полетите специално. Да, аз ви благодаря за грижата, но неща ние да купуваме самолет. Което... Истински ми е мъчно и за пилотите, и за екипажите, и за пътниците извън мене, но с тези пари ще покриеме точките 10, 6 и 7. След това, който иска да купува аз, да се вика популизма, вече и за с риск на живота на хора, които най-малко го заслужават. Нямам предвид нас. Завчера пак отказа автопилота на самолета, когато облитал за РВД над Бургас. Късмет, светло време. Не мога да кажат защо. Сега пак ще платиме маса пари, защото отива на ремонт в Женева. Но ако това е било в мъгла, знаеше да има пътниците и хората, които са там. Но чух всякакви идиоти да си изказват, че едва ли не той бил много готин, а пък ние искаме да си купим по-хубав. Не, няма да си купуваме, който иска после да купи. Но риска е да с тези да го поемат, който си изказват срещу него. Така че с тези пари ще покриеме тези точки. И за това първо Б6. Точка Б6 е свързана с осигуряването на средства по бюджета на община Пловдив за един отдавнашен ангажимент и на ръководството на общината, и на правителството за подобряване на спортната инфраструктура в града. Предлагам да се одобрят допълнителни трансфери за бюджета на община Пловдив в размер на 37 милиона, които са свързани с изграждането на две спортни съоръжения. Едното, което се ползва от футболния клуб Ботев Пловдив, другото съоръжение, което се използва от футболния клуб Локомотив Пловдив. Мисля, че по този начин нашите ангажименти към спортната общественост в Пловдив до голяма степен. Смете, съберете се, Общинския съвет, разпределете ги. Това сме го поели като ангажимент и си го изпълняваме днес. Парите, които спестяваме от самолета, отиват за тези съоръжения. Плюс на вносител, защото не са си подготвили документите, и 3 милиона за стадиона в Шумен. Там също сме поели ангажимент, за то опасен, да почнат да си го подготвят, като станат готови. Той е, мисля, че единствения областен град, където не сме подпомагали, но да го включиш на вносител. Точка 7, Б7, е проект на постановление за одобряване на допълнителни разходи по бюджета на Министерството на младежта и спорта за 2020, Кралев. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми колеги, средствата в предлагам на вашето внимание проект за постановление за одобряване на допълнителни разходи по бюджета на Министерството на младежта и спорта за 2020 година, като средствата в размер до 25 милиона лева ще бъдат предназначени за изграждане и оборудване на физкултурни салони в българските училища с цел създаване на съвременна и подходяща база, позволяваща практикуването на широк кръг от спортовете. С приемането на постановлението ще се осигурят условия за реализиране на заложените мерки в цел 216. Красене, за медиите, защото виждам, че някои са се оттекчили вече, няма скандал, а пък изпълняваме ангажименти, виждам, че се отъкчават, но и не ви задържаме, нали, да не стане, че някой, виждам колежката с апарата, че е досадно, но спокойно може да си тръгнете. Ние сме ви оставили по ваше желание. Но понеже има една точка и за медиите, след това, за разпространението, който иска, може да остане. 25 милиона, нека да се знае, че много български училища
нямат физкултурни салони. Като е хубаво времето, играят на двора, или в, като е лошо времето, или не играят, или край на краищата, ние сме длъжни да подсигуриме, това, че не са подсигурени, ясно, но ние сме длъжни това неравенство между учениците да го прекратим. Затова 25 милиона за около по списък искам да прочетеш за кои салони. Образованието и спорта. Да, за 50 български училища, като най-голямото е в Пловдив с 1300 ученика, най-малкото е в Асеновград с 400 ученика. С изпълнението на тая програма 30 000 български деца ще получат условия за спорт, такива каквито има в другите училища. Става въпрос... Така, тук е много важно, защото парите ще отидат към общините. Искам да... Нали така? За салоните. Ние изпълняваме програмата. Вие ще изпълнявате, да, но с всичките да тези училища, с кметовете, с съответно Министерство на образованието, хем да се правят бързо, хем да бъдат съпричастни. Това да го имайте предвид. Така че и този ангажимент изпълняваме днеска. Точка Б10 е проект на решение за одобряване на доклада на министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията и за възлагане на Български пощи ЕАД да предприеме необходимите действия за извършване на дейност по разпространение на печатни издания на територията на Република България. Желязко. Господин премиер, колеги, с настоящия доклад внасям резултатите от подготвителната дейност, както и началото на разпространението на печатните издания на територията на Република България от Български пощи. Това се предвижда да стане от 24 часа на 1 март, това е неделя, като се организира в момента взаимоотношенията с издателите, както и с търговците. И среща ли се с издателите? Да, имах среща с издателите. Мисля, че успяхме да отговорим на техните въпроси, на техните притеснения. Настоящото решение също е част от тези отговори, които... Така, по-ефтино ли ще им бъде разпространението и всички ще имат ли достъп да разпространяват, без да има посредници за разпространение? Български пощи ще бъдат разпространителя в ситуация, при която досегашният разпространител е заявил, че ще преустанови дейността си. В момента на пазара няма друга компания, която да може да изпълни този ангажимент, тъй като той генерира дефицит. В рамките на няколко месеца размерът на дефицита ще бъде анализиран, т.е. с разминаването между приходите и разходите, като ще внеса доклад, който ще направи анализ на тази разлика, която ще бъде поета от държавния бюджет по смисъла на Закона за публичните предприятия, като услуга от общ икономически интерес. Това е възможно, тъй като Български пощи първо са исторически оператор, второ по Закон за пощенските услуги тази дейност им е вменена като възможност и от трета страна са държавно публично предприятие, 100% собственост на държавата. Така че всяко едно печатно издание ще може да стига до сергията без посредник, въпреки че това ще ни струва дотация, казано, точно, или ще даваме пари така за тази работа, но ще осигуриме на всички печатни издания равнопоставеност. Разбира се, нещо повече, сега в разговорите с издателите, които и в момента се провеждат и през утрешния ден, се предвижда размерът на отстъпката, която се предоставя от издателите на разпространителя, да бъде намален. Това ще бъде форма на насърчаване и подпомагане на издателите. Аз мисля, че това ще бъде оценено. Разбира се, като се направи анализа в реална пазарна конюнктура, тези разговори ще продължат. Всъщност държавата поема един ангажимент да насърчава печатането на издания и разпространението за максимално достигане до читателите. Още нещо. Притесненията, които бяха изразени от издателите за това, че точките на разпространение, които досега на атрактивни места бяха обектите на лавка, ще лиши възможността за достъп на читателите. Ние с това решение и в смисъла на междуинституционалното партньорство с общините предлагаме на кметовете на общини по смисъла на Закона за местно самоуправление да взаимодействат с Български пощи и да се определят места на територията на съответната община или по-големите градове. Пощите са винаги в центъра на най-хубавите места.
Но плюс почтите да се определят места... Не знам, почта с... по крайнините на град да има. Има 3000 пощенски станции, но реално пътникопотока, който е интересен за разпространението на печатни издания, около 600 такива точки от 3000. Затова ние предлагаме и ще определиме в синергия между пощите и общините допълнително места, за да компенсираме липсата на лавка. Но все пак трябва да се подчертая. Български пощи ще разпространяват, няма да продават. Местата за продаване ще бъдат определени, т.е. търговията на дребно от интереса на търговците. Така че то да остава, не се счита, че български пощи... и вие да ги продавате и да ги печатите накрая и да ги пишете. Български пощи няма да се занимават с продажбата. Да. В рамките на 6 месеца ще внеса... Накрая и това мога да кажат, дали? По една колонка си направете, да. До 6 месеца ще внеса нов доклад, в който да се определи размера на компенсацията за услугата от общ икономически интерес. За уточнение, това е услуга, която не би се извършвала при обичайни пазарни условия или би била изкривена, ако се извършва при такива. Благодаря. Така. Накрая, срих да отъкча още, но искам да благодаря на пилотите, на екипите, на щаба, на външно министерство, на консулските служби, на МВР, на граничарите, на Министерство на образованието. Много добре се оправиха замминистърките и министрите, замминистрите и ти. Така че, доколкото знам, вече през нощта 3.15 или колко си дойдоха, ме събудиха. Децата са си по каварна с родителите, но първо самото им довеждане до Милано беше проблем. Но се справиха всички, така че свършихте едно добро дело. Защото това са много родители, баби, дедовци, като знаят, че децата са им там. Само за миг, ако се поставите на тяхно место и разходите сме ги писали на Министерски съвет Горанов, но има и грижата да ги попълниш.